Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен, отношенията ви с вашите колеги, близки и съседи са хармонични и ви съветвам, ако все още съществуват недоразумения, агресивно да доказвате правотата си. Телец, натоварени сте с много работа. Въпреки това ще се справите с задълженията си. Подкрепете ваш възрастен роднина и ще увеличите личните си доходи. Близнаци, на работното си място не бъдете прекалено активни, но може да прочетете още веднъж договорите, които сте подготвили за подпис през следващите дни. Отделете време за себе си и вечерта останете у дома. Рак. Ако в този ден решите да разчитате на чарът и умението си да общувате, печелите нови приятели. Имате възможност да подобрите финансовото си състояние и обществената си позиция. Лъв. Справете се отлично от сутринта, въпреки че никак не ви се работи, професионалните ви успехи ще станат причина за клевети от страна на вашите колеги, но и за компромиси от ваша страна, защото сте ги предизвикали. Приятна новина е, че благоприятните промени, започнали днес, ще ви следват през цялата седмица. Дева, във ваша полза е да се осъмотите да направите оценка на постигнатото. От значение е да осъзнаете собствените си грешки и да ги отстраните. Ако сте достатъчно предпазливи и се слушвате съветите на вашите колеги, може да ви изненадат с предложение за допълнителна работа. Везни, справете се с задълженията си с лекота, но е от значение да приключите с битовите проблеми. Не ги пренебрегвайте. На работното си място отхвърлете задачите си до обяд. Скорпион, не се поддавайте на емоцията, за да не развалите отношенията си с вашите колеги. Денят позволява отлична изява на работното място, дори ако се опитват да ви пречат и да ви разсейват. Стрелец, във ваша полза е да планирате така този ден, че да не се преуморявате. В противен случай рискувате да се провалите заради разсеяност и допуснати грешки. Професионалните ви задължения може да изискват да се заемете с работата си незабавно, но може да ги прехвърлите на вашите колеги. Козирог, денят е изтъкан от напрежение, но ви дава възможност да прецените кои са истинските ви приятели и на кои ваши колеги може да се доверите. Бъдете внимателни в действията си и успехът е с вас. Водолей, очертават се важни срещи, които е редно да проведете и на които сте длъжни да говорите уверено. Очаквайте да ви се обадят делови партньори. Натоварени сте с много работа. Риби, успехът е с вас, въпреки трудностите, с които се сблъсквате. Замислете се над проблемите, свързани с професионалните ви планове и ги отстранете. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черно море.